Какво правиш, ма? Нищо! Хайде. Аз отивам варела да направя бокуци. Айде, взимай хартията на папа, с какво идеш? Бокуци! Да. Какво правиш, ма? Циганке? Нищо! Ти какво правиш? Какво да правя, ма? Хайде, влез, ма. Чакай. Тук аз живея. Къде? Я да видим къде живееш. Тук аз живея, нали казвам? Да. Тук вънка, високо. Я. Аха. Ти какво правиш? Нищо. Пуши сигара. Ето, ям пътуши, няма кола, ям. Добре. Много съм размила. Е, тук има лук. Ям тук лук. Нямам храна. Чак имаш, дай ми да ям. Покъди си зъбките. Покъди си това. Обулуса. Как ме гледаш? Много ме боли. Това от пръчката. Дето горе. Чак да прави рамка с нас. Айде, ха. Падна, хаде. Виж какво падна, ма, виж, ма. Виж, това хубаво ли да падна, ма. Фурвай га. Няма, да радам, ще го предавам желязо. Ето, още едно желязо. Отчавам, взимам пари, желязо. Желязо. Аз тук спа, нямам легло. Веднъж ме. Има червил. Ами, какво направя? Ти направи се момиче. Да, наистина съм момиче. Какво правиш, бе, младеж? Покажи си обръкивите. Какво правиш, бе, младеж? Покажи си очичките. Покажи си носа. Косата ми виж. Хубава, много косата. Браво. Покажи си езика. Аз тук работя. Искам да правя къщи. Нямам пари. Нямам ми пари за легло, кажи. Тук раницата. Но Слагам раницата. там има храна. Не, слагам раницата. Отивам да събирам бокуците. Айде, чувай. Ти какво правиш, бе? Кажи, мъже, с какво прави? Айде се прибираш. Стана студено. Айде, Хайде. сега